Давай! Давай! Пух! Ей, пух! Ще ти скъсам ушите и ще дойш при мен! Къде да отиваш ти да го пиш? А, така! Седай! Седай! Тушка! Побавал се! Ей, гледай сам! Сам играй! Сам играй! Браво! Ето го! Кое не? Айде, колело няма да се връщаш, тиче! Ай, трима сте, бе! Трима са, ама за кво са трима? Поли са трима? Поне Илия, Илия, кое не ван сам? Пас! Добре, Тързо! Удар! Ей! Ай, това взе да бега и търси топката. Къде е Тързо? Се не там отивам. Все едно ни сме тренирали в футбол, но просто да срещаме. Е, пух! Единия на гърба, другия подсигуря. Колко пъти, бе? Иди до него, момче! Ай, тъпотиите, вакво чудо. Сам, кога не отваряй, дясно! Алекс, искай топка, зад теб имаш човек. Четре! На сия става земя. Сам! Пух, сам си, сам. Е го, Коко, Коко! Не тризираме, момче. А Коко Габеров имаш, ти я гледа напред само, е! Добре, гледай! Тързо! Терзиев! Кое е навътре? Алекс, стъпи малко, Алекс! Леко. Идва за тебе, подавай! Браво! Тързо! Отстъпай, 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 Камеров! Отстъпай, Камеров! Имаш Алекс! Да, Тързо, отстъпай, Камеров! Добре, Алекс, спичай се! Айде, Алекс! Браво! Давай! Тързо, Тързо, аре, Тързо! Може да поставане, може да се приберете 10 минути! Тони, Тони, топка!
Ota djasno, djasno, djasno! Daj napred, ovdje! Gle, dol! Ota izmero! Gram pa teko to! Topka! Odija, Milena je! Gle, odlična! Tam, Milena je, tam reakcija! Čuni to! Kako to? Sedno! Gle, dolo je, kam vratata odtio je, kam vratata! Arve, Ilija! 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 Брате, жо, там! Обречат краката. Иди отбежи, Халек. Сам си, сам. Бъде долу. Алекс, мини до стената, до стената мини на един метър. А там, там. Толе! Добре, добре, добре. Топи, Тони, близко до Коко, Тони. Не губи! Калян! Завърши я! Поеме към ръката! Браво! Кава! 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 Диана! Алекс! Аре те ги дей му! Алекс и Калян! Аз ти казах да я биеш по зима, а не? Да. И на прави кой ти казах. Помага на Тризиев! Добре, добре, добре!
Е, Тони и Коко Габаров ще ви спусам очите. Няма Ванеска, бе, овчета. Като топни. Добре. Добре, какво ти кажа, гърбути? Еля. Алекс Мърде, Петров. Ей, Илья. Не, Тони. Не, Тони. Не, Тони. Стига, Тони. Имаш го. Тони. Добре, ти мрази, завърши. Няма. Тони. Ти. Тони. Аз запускам да играете, вас не ви се живее. Терзо, там е твой човек. Пас, браво, имаш Терзо. Може. Дай му я. Я. Не си пред защита, кубик. Няма само. Давай, брат, да се пазиш на тяло. Не. Сам, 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 сам. Не, спри се, бе. Не, мъже. Не. Човека, Милене! Ай, сега преда, сега назад, бе! Сам играй, бе! Ой, Петров! Ти го гледа човека с топка, бе! Идаш ми на линията на стената. Илья! Илья, даваш ти по-голям мъгъл, мини наляво и ядни по край стената. Не, да, ляво и другото страна, ляво. На обратно страна. Още, още. А, така, по край стената. А, стига се, пасчета, стига си му право пасове, бе. Тони, стига, бе, Тони! Върнай веднага, върнай! Алекс! Корнер! Идвай си два на кога, айде. Те са в нашото поле, всички ти играеш късно. Ти сменеш Пуха. Аз? Да, ти сменеш Терзи. Терзо къде играеш? Терзо играй. Добре, добре, добре. Ти сменеш Терзи. Смена! Терзо! Терзо! И Тони! Алекс! Мини в ляво! В ляво мини! Аре бе, стига си гледал топката! Терзи, почивай! Бедаш гърба ти, сам! Сам! Поемеш, само наляво си гледам! Дай ми обратен пас към престо! Седе, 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 седе! Послушай, че играй! Его Илия! Илия! Сам! Играй напред, лъжи! Сино тъч! А, Илья, махай се от там, бе! Илья, ела си тук, бе, уче! Лео, къде бега то? А, Илья! Ела си тук в позицията, бе! Още назад си, още назад! Пас! Пас, бе! Ей! Да, Ове, Петров! Петров! Ой, мисли си флял, Кирилчев, да флял пред, бе! Чакай, бе! Ивах ти лапи, това е нагли! Ето, Иво! Алекс, отвори! Братар! Аре, Тони! Браво! Бега от тук и става топко, момче! Сам си, сам, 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 напред играй, напред!
Хващай! Давай, ляво, ляво, ляво! Твоя ляво, бе! Какво чудо няма къде тебе! Давай да свършим тази тъпки, да съм махал, че си чупих нерви. Камене, близко до Габеро, камене! Братари, мъж, да си Да. Вършихме!